Здравейте хора, днес ще играем Clash Royale. Както виждате, аз съм играл и преди. Всеки ден си взимам тези награди. И някой път мога да си ги апгрейна. Това са ми картите. Леко съм ги направил нарочно така, за да успавим другите хора, където винаги ме спамват. Айде да взимаме наградата и да почваме. Айде. Целта ни днес е да стане поне 2600 купи. Май, значи да изчакаме да станем 10 и си спомням това и това. Не, изчакам това, нищо няма да ми направи много толкова много. Сега, това е някъде 6. Да, 10. Да изпълняваме Найт, музиката и скелета на. Доста лъки, защото точно когато спълнах скелета на ми, спълнах зад. Ей, не успя да удари. Молодца. Айде, щупихме първата кола. Але, молодца са, бе. Защото много пъти съм губил. Дай да направим това. Бум, сега да умре. И те вижте първата кола. Молодца, моля ви, айде, зу. Сега малко не трябва. Бум, бум. Най. Бат. Милион. На. Не. Махти. Спами. Найт. Golden Night. Не, няма какво да го направя, винаги. Бахти. Колко се изнервям винаги от там гадна Clash Royale. Колко се изнервям. Я пътеките да си направя по-хубаво картите. Значи. Бум.
Какво има? Добре, още да сложим Hulk Rider. Не. И това влизат на Найт. Седена. Бофнато, значи сега какво друго да сложа? Дай Witch. Дай Barbarians и... добре, да, дай. Айде. Да видим какво ще стане сега. Айде, да видим. Не, сега аз чакам той. Hulk Rider! Сега да спална Boom, Knight, Skeleton Army Knight. Да ви, че ще умре. Да, умре още преди да убие последното скелече. Hulk Rider. Hulk Rider. Оф, мини пека. Молодце. Давай. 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 О, няма да умра. Айде! Easy peasy, Mr. Fiji. Thanks! Айде сега да си взема наградката. Какво ще ми се падне сега от честа? Да я видя. Бум! Не, да изведи. Бум! Само две. Не, тъй две ще направя. Не, нищо хубаво, само пой ми дава. Фу! Мускита, дай да направя така. 1000 лева, добре. Сега мускитора ми е почти апгрейднат, мога да го доапгрейдна. Не мога, нямам такива. Значи, какво? Да. Нямам ли някакви? Не, нямам. Максът е едно на легендарите и максът е едно на чемпиона. Както и да е. Извинете, че спрях клипа, просто нещо ми бъгна. Дай да пратим. Къде беше бе? Няма го мускитар, ще пратя Найт. Опа. Сега да апгрейдна този Гоблин Кейдж. Хора, вижте колко е силен еволюта на Гоблин Кейдж. Вижте само. Много е силен, може да победи Пека, а Пеката е едно от най-силните неща в играта. А каква му е слабостта? Мускетар, да. Найс. Да, то се вижда, че мускетар му е слабостта. Това да, хубаво си е, значи, не. А да, арчарките не. Айде сега да направим. Значи сега какво да направя, не знам. Айде, почнем. 12. А да, 230 джема да се дадат само за 6. Айде, почваме.
Започваме. Сега чакам. Prince. Please, please, please. Wacht. Oh, nee. Witch. Baby Skeleton Army Witch. Witch, давай, Witch. Witch, baby Skeleton Army. Добре, там го спълната, но не го е спълнал на Skeleton Army, точно културата. Сега ще направя това. Чакай, махнете се. Значи. Oh, Crider! Oh, man! Не, нямам какво да спавам хубаво. Само увичи хубаво за Skeleton Army и Arrows. Arrows ми го няма. Не, аз губя. Мах си влизаме. Сега малко ще си паза баската. Skeleton Army. Сега ако той спава нещо ми тя стоиш, ако не е Skeleton Army. Стои. Не, аз губя. Той спамва бахте спамерските неща и аз мога да спамва така, ама нарочно бях не спамва, защото винаги аз губа. Аз заради това май аз ставам гадна клаш. Да, аз загубих. Както винаги. Да. Стига, всички са ми демотират само. Хайде да си вземам наградката. 10 джема. Има ли някакво хубаво емоче? Яка музичка има. Това е тъпо. Тън. Нищо. Дай да махна Barbarians. Да си направя първото ми дул. Че така ще ми е най-добре. Започваме. Мини пека. Найт. Москитар не. Royal Ghost. Twins. Skeleton Army. Arrows. Battle Ram. Друго? Имам още едно, кое беше. Да вземем това. Че това много го използвам. Дай да направим това. За 3 часа, колкото и да е, пак е нещо. Айде, да почваме. Sharp Jelly. Умрял ще поял да ги докосна. Айде. Две.
Сега. Айде, пеката щупи кулата, сега ми става само Кинг Тауър. Трябва ми 7 елексир, не знам дали ще ги събера. Дай сега да... Окей. Да, сгубил. Айде. Хора, извинете за спирането, просто трябваше да спра за малко. Да продължаваме. Значи, сега... Това беше добър дек, уиннахме. Да, още един път да пробвам. Значи. Ето е един от хората, които спават. Да няма да успее да малко убеди. Чакам да мръгна в тези патове. И как пана това... И твато е мортал. Той е мортал. Той е мортал. Той е дек. Това беше много лесно игра. Easy peasy, Mr. Fizzy. Добре, само тия пари ми дават много пари. Аз вече съм богат по пари, не ми трябва толкова много пари. Бой. Не, това не ми трябва. Еволют шартове, не ми трябват. Виж колко е млоти. Опа. Какво? То Сигма, бо. Айде да продължаваме. Следващата игра. Добре. О, не, той пусна принц. О, не, той пусна принц. Май кулата ми е почти мъртва. Кулата ми е мъртва. Да, умря от един принц, както знам. Както видях, умря от един принц. Не. Пускам тук един кнайт и ще убие кулата. Тази кула ще е полумъртва, но няма да е изцяло мъртва, защото... Ра! Айде да уби кулата, значи Skeleton Army и те умират. И сега пускам едно хубаво нещо. Надявам. Видя? Не. Бам! Ariel Ghost. Удай жената. Удай молят се.
Моля да се убия. Айде, зу! Поне и той ще умре от едно скеличе, ама поне пак обижена. Те Royal Fox не ще ми направят нещо. О, не. Пейнт. Бързо. Та-та-та-та-та-та. Айде! Изи. Айде. Як на къс. Бах ти, той ми се плезиш. Да. Айде, почваме втора игра. Не втора, както да. Батълрама ще успее да пребие едната кула, а другата ще си го мисли. Ей сега. Той е доста тъпко, защото това... Не съм от тъпите, ще направя сега това. Така ще заследи повече. И ще успее да направи нещо заради. Те буквално направо той голям спамер, ама какво успей. Той има прекалено много спамер в тази игра, затова не се оплаквам. Защото почти всеки, който игра спами. Това толкова много не ви пукам. По край да иска само. Какво ще го прави? Please. Айде бе, той само гардове спама, тия молни гардове. Моля се бе, умея. Не. Айде! Охо. Така. Да ви какво чувствате да губи там някакъв. Найс. Да стига. Почваме така. О, не. Значи сега. Той има канона. Той е тъп канона. Буквално той няма никакво. Не само, има много малко HP само. Не тия таларите му имат много малко HP, а Кинг Талар му има нормално. О не. Той е доста мъртв.
Заради този гнусен канонар той ще загуби. Едно батъл рамче и почти е загинал. Едно кнайче и вече е много загинало. Но не, но малко мисля, че ще оцелее. Но Роял госта вече той поважда и той умре. Айде. Да, купи. Има ли нещо ново? Има 4000 пари. Канона... Къде се има? Ай, тук. Той е гаден. Има ли? Не. Айде. Започваме следващата игра. Изи-пизи, много е лесно. Хайде, де. Изи. О. Hero. Хайде, давай бе. Заеждай. По-бързо. Заеждай по-бързо бе. Заеждай. Хайде, зайди. Нищо. Канона, аз го включих, ама няма да го слагам, защото ми изглежда много тъп. А, какво? Блу, бла, бли, блу. Да, ама аз не го искам. Принцесата ми е по-добре. Канона не те искам. Не те искам. И... Окей, както и да е. Не те искам. Искам тоя. Ма той е много напред, затова има доста време до тогава. Айде сега да започваме. Той поне не използва това канонар. Малко слой това просто. Кулата ми е мъртва. Не. Мъртва. Не. Ей, кулата ми не е мъртва. Ама неговата Ама на един от двамата ще е мъртва кулата. Той на двамата ще е мъртва, но и неговата и моята. Заради принца моята, заради... Не, моята заради Уизърта, а пък неговата заради принца. Да, казах. Бум! Сериус! Хайде! Ойде! Мачка, бе! Ням. Ще изчакам това. Добре, ще прилитаква, само сега пускам това, пускам това. Ами, пека. Той пусна тяхната слабост, скелетен арми. Не, убил пеката. Не, бе, къде го спална, бе, много съм тъп, бе. Не, мъртъв съм, ако не лудо.
Поведу пеката съм моята. Да, съм моята. Не, или пък не съм, никой не знае сега, някой от двамата ще му умее кулата. Мисля, че моите ще умее, защото той изпълна силните неща, пък аз не мисля. Не бе, много съм мислах, моята кула мира. Или пък неговата, никой не знае. Не, моята умира. Не, моля. Не, моята умея. Както знае, аз винаги съм в губа. 29 купи. Да, както винаги. Айде. Да почнем следваща игра. Oh, thank you, bro. Thank you, bro. Easy tower. Чакам. Да видя какво спалне. Без спална пека, мини пека. Аз спалвам принц. Скелета мали. Хаха. Той неговата кула... Не. Бра. Не, Хантар спална. Да, Heroes. Да. Айде. Трябва ми само 2 копи. Бах. Не, нищо. Почвам. Никой спам това. Му е направо мъртъв. Там ли са поне? Ай. При батъл При детала. Там ли са? Не. Дали те е гардове. Или пък е? Не. Но е първо мъртъв. Почти.
Неговата кула е мъртва. И моята. Не, неговия кинтала е мъртъв. Добре. Не. Това беше хора от мен. Ако ви е харесало видеото, преснете лайк бутона с камбанката и се абонирайте за фасти. Това е от мен. Чао!